първия ден от световното джет състезание за Купата на краля в Тайланд, българският ни участник има две мотота. Останалите две са в другите дни от мероприятието. След като приключи най-важната част, за която сме тук да подкрепим републиканския шампион на България Кристиян Киров, ще направим една разходка в екзотичния Тайланд. Това, което сега е момента да споменем, е, че има немалко български флагове. Сега в централната част на трибуната те гордо се веят. Да, може би първото мото не бе това, което очаквахме. Имахме амбиции за много повече. По-важното нещо обаче е подкрепата. Тя е това, което трябва да получи всеки един българин, който с гордост представя страната ни някъде в различни събития, мероприятия, състезания. Този, който кара да се чуе името на България, дори на другия край на света. И за разлика от Мото 1, където нашия състезател не направи най-добрия си старт, сега тук, при Мото 2, той буквално излетя пред останалите. Начинът му на стартиране накара централната трибуна в Тайланд да се огласи от възгласите „Българи юнаци“. Ето това каране чакахме да видим, затова прелетяхме половината свят. Това е стила на нашия участник. Много, много агресия и устрем. Дали амбициран от Мото 1, дали видял сам пропуските си, възможно дори, слушал се в мнението на своя екип, който неотлъчно е до Кристиян, но този човек в момента кара коментаторите да повтарят името му и страната, която представя. Не само начинът на стартиране подлуди всички тук, но също така и факта, че нашия състезател постоянно притиска участника, който в момента държи лидерската позиция. В момента, в който го доближи и се опитва да го изпревари, уникално представяне за България. Дали ще успее обаче да го задмине? Още в самото начало българина направи една огромна заявка за първата позиция. Явно няма да се откаже до край, а ще притиска лидера в гонката.
За да успеем да ви въведем изцяло в атмосферата, ще ви кажем, че в момента, в който двамата са в пряко единоборство за първата позиция, буквално спираме да дишаме. Май не само нашата група, а също така коментатори и зрители следват постоянно първите двама, които създават най-адреналиновият екшън във водата. Сякаш забравихме, че по трасето има и други. Със сигурност нашите очи са изцяло в номер 530. Надяваме се да можете изцяло да усетите адреналина, който струи от водата. Начинът на каране на българина е изумителен. На това се казва мотивация за победа. Това е олицетворението на българския дух. По време на обиколките, когато Кристиян минава край трибуната, нашата агитка, както и обещаха при разговорите ни с тях по време на подготовката, огласяват околността. Дали успява да ни чува и има ли време да забележи българските триколори, нашата гордост не знаем, но искаме да покажем на всички, че ние сме един отбор. Тези двама състезатели подлудиха публиката, накараха ни да станем на крака, защото това е водна агресия. Никой не се отказва, никой не отпуска гъста, битката е жестока.
Тежките дни на подготовка, проблеми пред българския тим, неочаквани обрати и спънки, всичко това сега бледнее, защото това, което виждаме и изживяваме, е уникално. Всеки миг на изнервеност си заслужаваше. Толкова обиколки, но българина не остава прекия си конкурент за миг на спокойствие и да си отдъхне. Шансовете да го задмине са много големи. Няма такава битка, няма такъв адреналин. Всички сме сякаш там и се състезаваме заедно с него. Там във водата, на джета, има само един човек, но толкова много и тук, и в България, които стоят и изживяват всичко това с него. Сякаш имаше шанс да бъде още в самото начало на първа позиция, но някъде се забави. Но в момента Мото 2 за България. Първият ден от световното в Тайланд има само две мотота, но пък какви? Първото може би не това, което сме очаквали, но достойно представяне. А сега, за това каране и единоборство за първо място думи няма. Дали в основата на всичко това е спортния хъст, спортната злоба, полуката, успокояването на нервите, не знаем, но със сигурност това е карането, което познаваме много добре. Запазната марка на Кристиян Киров. Уникално мото за българския състезател. Той ни кара да се гордеем. До последно притискаше конкурента си, цялата публика следеше изцяло битката между първо и второ място. Крайен резултат до момента. Мото 1 – България на 8-мо място. Може би най-емоционалният момент – Мото 2, като страната ни заема при него второ място. Но пък как се борехме за първото? Има защо вече конкуренцията да се тревожи. Цялата гитка тръгваме да поздравим нашия състезател. Не знам, Крис, дали осъзнаваш каква радост ни донесе, като те гледахме от трибуната и живяхме всичко с теб, но ти как се чувстваш? Как беше за теб този старт? Чувството е напълно взаимно. Когато аз въгледах от старта с българските флагове, чувствах се невероятно. Съжалявам, че подарих победата на колегата от Корея, мисля, че. Понеже направи грешка да спра след слалома, помислих, че имам фал старт, спрях да се огледам, видях, че те карат, видях съдията и загубих 3-4 секунди. Бях сигурен, че това беше моето състезание. Нека аз му казах да почерпя едно кафе до вечера, защото от утре няма да има такива бонуси. Първото мото мина много зле за нас, за съжаление сгреших старта, загубихме възможността за по-хубаво класиране и това второ място сега не връща в играта. Мисля, че все още имаме шанс да се борим за хубаво място, макар че опонента ми вече е с 120 точки и се превръща в пряк конкурент, трябва да гоним точно него. Какво те стимулира да издържиш, че до последно се конкурираш с него за първото място? Не се даде до последно? Имах достатъчно сили, което значи, че подготовката, която моят приятел Кирил Танев ми подготвя, е била на ниво. Изобщо не се изморих, просто имах страшно много желание, но възможностите за изпреварване са изключително малко в трасето. Джетовите вървят почти наравно, ние загубихме, за съжаление, модифицирания компютър. Сега сме с нормалния, нямаме това преимущество скоростно, така че просто исках да го изпреваря страшно много. Викам си, обещал съм си много изпреварвания. В предното мото имахме няколко, в това не можахме. Надявам се в другите също да не можем, но защото водим колоната, не за друга. И нека да зададем, че ти имаш една голяма подкрепа на джета, ти има една страхотна снимка. Да, мисля, че вие вече снимахте на джета снимката на малкия ми син и на съпругата ми. В тежки моменти един поглед там връща доста енергия на състезанието. Помогнаха ли ти сега за направиш такъв резултат? 100%, да. Накрая последната обиколка
когато го набутах в трафика и реших да пробвам вътрешно трасе, защото свободно бях тотално без сили и си мислех само за сина ми и свърлях всичко, което имах от себе си, но за съжаление не можах да го изпреваря. Малко не ми стигна още сила. Утре? Да, of course. Нашия състезател се представи наистина отлично. Сега обаче ще попитаме и носителя на първото място в това мото, как мина то за него. Можем да сме сигурни, че определено не му беше спокойно. Първо, честито, страхотно каране. Доволен ли си от това, което показа във водата? Да, условията днес във водата бяха много тежки, имаше вълни. Състезанието беше много тежко. Аз карам с Кавазаки, а той има голяма стабилност в такова море. А какво мнението ти за твоя конкурент, който през цялото време беше след теб и се опитваше да те изпревари за Кристиан Киров? Да, той е много добър състезател. Спомням си го от миналата година. Той се опитваше да ме изпревари. Със сигурност този ден ще го запомним. Адреналина достигна връхната си точка и по време на цялото Мото 2 не стихна. Сега обаче време малко да се успокоим и да се насладим на програмата, подготвена от домакините. Това, на което днес ще обърнем внимание, са демонстрациите по флайборд. Спорт, който набира голяма популярност и в нашата страна. Немалко хора искат да го пробват. Някои дори са опитни в него и имат своите постижения. Разбира се, ще ни бъде интересно какво ще покажат и тук участниците. Едва ли трябва да обясняваме подробно факта, че тук има отлични професионалисти в този спорт, който наблюдаваме. И има защо. Тук в Тайланд човек, обичащ морските спортове, има възможност всеки ден целогодишно да тренира и да се усъвършенства в областта, която му е интересна. При такъв климат можем да кажем, че е дори препоръчително, иначе трудно се понася тази горщина, а комбинацията с влажността направо превръща деня в мъка. Не че вечер става особено по-хладно, но поне не те подпалва слънцето, а тук то е изцяло безмилостно. Още в ранните часове трибуните започнаха да се пълнят с хора, желаещи да станат част от това събитие. И наистина има за всеки по нещо. Гонки на джетове в различни категории, комбинация от светкавична скорост, прецизно и скоростно влизане в завоите. Или както сега наблюдаваме флайборд, изключителна акробатика във въздуха с помощта на водна струя. В първата част от поредицата ви показахме как премина всеки един ден и миг от подготовката на българският ни състезател. Също така надникнахме какво се случва и как тренират на езерото и други участници в световното. Освен това успяхме да използваме отлично малкото свободно време, което имахме, като направим една разходка във фермата за крокодили. Обещахме ви обаче, че програмата по време на отделните дни от световното е уникална. Има какво да се види. Ето че днес най-важното нещо, това за което всички сме тук, а именно гонките на България, преминаха. Те бяха само две, но и при двете нашия състезател показа отлично каране. В днешния ден ще гледаме демонстрациите по флайборд. В останалите дни ви споменахме, че дисциплината фристайл ще ви демонстрират едни от най-известните имена в нея, но всичко с времето си. Имаме още две мотота, основно ще мислим за тях. Със сигурност да организираш всичко това, да успее едно мероприятие да се наложи толкова много, коства и много усилия.
какви са нещата, на които и ние в нашата страна трябва да обърнем внимание, за да се радваме на подобно състезание. Ще попитаме хората, от които има какво да научим. До нас един от организаторите, с който ще поговорим по доста интересни въпроси. Трудно ли се организира едно такова мероприятие и доволен ли сте как преминава то до момента? Да, изключително трудно е да се организира събитие от подобен мащаб. Според мен това е най-голямото състезание в света, за организацията на което се грижат повече от 100 души. Планира се през цялата година и е кредитирано от Световната джетски федерация. А се провежда под шапката на Тайландската джетски федерация. Фантастични организатори. През годините как се развива състезанието? О, тази година е много по-добре от миналата. Има участници от 33 различни държави и над 175 пилоти. Какъв е вашия съвет? По какъв начин да се развива повече този спорт в България? На какво да обърнем внимание? Просто правете най-доброто, на което сте способни. Гледайте, наслаждавайте се на някои от по-добрите състезания и наблюдавайте как те организират състезанията си и се опитайте да ги копирате. Няма да успеете да постигнете това ниво от самото начало, но просто давайте най-доброто от себе си и работете здраво. След толкова много адреналин и толкова емоции, никой от нас не иска почивка. И докато нашия състезател си почива, а по-късно ще обсъди с останалата група подробно как са преминали мототата, другите решаваме да си направим една разходка. След като дълго мисляхме къде да отидем, решихме, че при толкова емоции днес, които ни повлияха допълнително на и без това перфектното настроение, е хубаво да направим една спокойна туристическа обиколка. След като потърсихме кое най-близо до нас би представлявало интерес да разгледаме, попаднахме на нещо доста интересно. Няма от сега да ви издаваме за какво става дума, но тъй като хвърлихме едно око на брошурата, ви обещаваме, че си заслужава. За да се придвижвате в парка, има на разположение различни начини. Единият от тях е свързан изцяло с бита на местната култура и това е като яздиш слон. Друг вариант е на кон или ако не сте любител на ездата, с колело. Нашата група решихме, че една разходка пеша ще ни се отрази добре. Всяко нещо, което виждаме тук е прекрасно. Има защо хората посетили тази страна да казват, че идвайки тук, влизаш в един друг свят. Ако ви е странно да видите, нека кажем златно дърво, ето че това е една от красотите, на която се радваме. Тъй като има немалко надписи, няма да успеем да разберем какво пише, защото този местен език ни е доста чужд, но предполагаме, че това е един вид като дърво на желанията, неща, които човек иска да сподели. Ако мислите, че всичко това, което виждаме, е един прекрасен рай, пред очите ни се откри картина, която едва ли някога ще забравим. Едно местенце, което е като картичка. В действителност ето това беше основната причина да дойдем тук, тази крепост. Всичко е от дърво, изцяло дърворезба. Огромна, внушителна и колкото и нереално да изглежда, създадена само от човешката ръка.
Както сами може да се убедите, крепостта е доста висока. Тя е резултат от 150 години работа по нея. Наистина творение, което впечатлява със своята изящност. Основната цел на нашето пътешествие е световното джет състезание и по-конкретно българското участие на него. Но всеки свободен миг, а особено след такъв триумфален ден, се възползваме да разберем защо Тайланд е една от най-предпочитаните туристически дестинации. Имаме и някои идеи за всеки, който обича повече тихи плажове, палми, кристални води, в които да плува. Ако смятате, че сме ви показали всичко, има още нещо, на което ще обърнем внимание в този епизод. На пристанището в курорта Патая, мястото където няколко дни вече пребиваваме, може да изберете начин или по-точно плавателен съд, с който да достигнете до някои от многото острови в Тайланд. Ние спряхме избора си на по-дългото пътуване с по-голям кораб. Всички, които сме тук, обичаме морето, така че решението ни е абсолютно разбираемо. Крайната точка на тази бърза разходка ще бъде един от най-близките като разположение острови. Той е олицетворение на всичко това, което е думата екзотика. Тъй като острова е голям, още при пристигането всеки има възможност да избере начин на обиколка в него. Дали с автобусче или наемайки скутер. Самата брошура е отбелязано, че има няколко плажа и всеки може да реши кой иска да види. Времето ни стигна само да отдъхнем на един от упоменатите плажове, но пък цялата емоция, събрана от деня тук, я отложихме малко. Плажовете са всичко това, което някой може да обрисува във въображението си. Пясък, ситен като брашно, прохлада от палмите, бистра кристална вода и маймунки, които, ако имаш храна, ти стават най-големите приятели. Време е да се връщаме към Патая, където със сигурност ще отпразнуваме перфектното представяне на българския състезател в първия ден от световното джет състезание за Купата на краля. Обобщението е, че това бе един незабравим ден. Най-вече заради това, което изживяхме на трибуната. Може да имахме малко време, но успяхме да докоснем частица от екзотиката на Тайланд. Остават обаче още две мотота за България, но това следващия път.